Това е детската градина Гинка Маркова, сега се казва Здравец, в село Първомайци 1, групата на Наталия, тя е с червената престилка, учителката с калпака беше Маргарита, не се сещам фамилията, но нейният съпруг е бил колега на Стоян Борисов Вачев, които ме караха да оставям Наталия още при раждането и ме чакаше с документите доктор Валентин Хаджи Радев да я оставим. Аз се разплаках, казах, че те за оставяне нямам. После ме караха да я давам да я осиновява тази Маргарита. Аз също отказах деца, с даване нямам. Тук преди това е Наталия, Кремена и аз с дядо Мраз и Снежанка или Коледа и Снежанка. Тук по-късно в детската спалня Наталия и комшичето Елияна. Тук сме в столовата, аз, Кремена с жълтата рокля, Наталия с синята рокля, комшичето Илияна с бялото и братчето и Мирослав и майка ми. Така че преминавам нататък. Ето тук вече Наталия като булка в щатите, тук с Брус Молдинг в щатите булка, така че Наталия не е удушена. Да, Силвия Борисова Вачева починала при катастрофа. Има там съседни дати. Една Наталия родена на 4 август 1987 година, а Силвия Борисова Вачева, т.е. Силвия Михайлова Борисова или Вачева, тя беше родена на 4 септември, нейна съученичка и почина, Бог да я прости, при някаква катастрофа, аз не знам. Тук сме с Ивелин, Кремена, Наталия и аз на площад Света Неделя в София. Тук сме аз, Кремена с Ива и Наталия. Преди това, тук сме в метрото в Сердика. Наталия, аз в средата и Кремена с синия пуловер. 2004 трябва да е било, когато Кремена се върна първия път от Филаделфия. И тук са двете Кремена и Наталия на село. Така че само Кремена 6-та година не съм я чувала и се моля на Господ да е жива и здрава. И крият от мен не е честно, защото това е нарушаване на всичките права. Аз съм майка, не съм камък.